Екшън! Снимаме ли? Айде, добре, скоро да се вземе дърво. Гледай как пристига оръжие. Трябва да си Оби-Уан. Трябва да си набавим ресурси, ще видите по-долното видео. Взимаме дърво. Дърво ни трябва. За да си направим крафтинг тейбъл. От крафтинг тейбъл ни трябва оръжия. Ама ние вече имаме айрон. И сме стакнати. Защото до сега не го... Ама можехме да се още по-стакнати, ако не го бях оставил да живее. Ако го бях изял. Да, ще разберете. Миналото видео. Сега, радвай се, че още живееш. 25. И сега знаеш какво ще направим? Стига ни толкова. Удари в ръчката си, харесва и... Никой не удари. Късмет. Късмет? То, който го беше ударил... Ще да бъде направен на омлет. Братче, Много виж какви рими използва. Късмет, който го беше ударил, ще да го направи на омлет. Имаш забравки. ама гледай сега, добрата страна е, че ще да умре от този удар в главата и нямаше да се види сива. Ние не го видяли. Да! Къде е моето оръжие? Те знам. Хасен Бавър в атака! Я да искам да ти покажа как се мята. На къде? Как се нарича този спорт? Батингтон. Хвърляне на неща. Ето тези два, както са. Ще го хвърля. Както си. Баго и дългото баго. Опа. Екшън. Екшън. Сега ще го метнем нагоре. Страх ме. Екшън. Сега ще забием нашия сейф пойнт. Легло няма къде да го влечем, нали сме? Аре, забия и го в земята и после ще се върнем. Сега, ако умре Сашко, ще се съживи тук. Нали виждате, там има река? Я стои.